Намираме се на входа на Генералното консулство, българското генерално консулство в Лос Анджелис. Пред нас стои един голям продуцент, човек от индустрията, господин Фет Кочев, който имаше честа, така сподели се с мен в предварителния разговор, да стане български гражданин тази година и сега го виждаме тук да гласува. Господин Кочев, защо сте тук? Първия път аз правам вот за президент в България. Вие искате България да има президент и искате да упражните вашето право. Добре, Да. Аз съм 75 години. 75 години. Първия път сега вотам в България. И аз съм thrilled. I'm thrilled to be voting in Bulgaria. Because in my умо и мое сърце, моя душа, аз съм българин. Завинаги. Yeah, I'm so, I can't tell you how thrilled I am to be voting here for the president of Bulgaria. Long live Bulgaria! Пожелавам ви успех, всичко най-добро, много здраве и късмет. Благодаря. Всичко най-добро.